През 2021 година се провежда най-голямото статистическо изследване – преброяването на населението и жилищния фонд. Първо е електронното преброяване. То се провежда от 7 до 17 септември и за да се включите в него, ви трябват само ЕГН, лична карта и интернет. Регистрацията е бърза и лесна и след като я направи, един член на домакинството може да преброи всички останали. Системата позволява дори да преброите свои възрастни роднини от разстояние, като попълните данните им вместо тях. Включи се, защото си важен!